Виж ти, как си нали ден прав. А по-малко няма ли? Юндовско куче. Вълчо. А, то момиченце, бе. Карта искаш. Моля, то прашно куче. Не знаеш колко ли мина тук е прахоляк. Зелена смокиня. Ми варим да се изгрет под мустаска чай и със захар. Е друго всичко е пчелно меч, което и да се избере. Тук трябва да и три сухници. Мерси. Разгледаме първо. Да разгледаме първо и ще се ориентираме. Всички имат едно и също. Ето го, чу. Чу, кое куче? Чу, не е куче ли? Не. Това е много добър. Къде са? Ай, вземе по-малко, че си го виждаме в колата.